Меси. Добро подаване! И 1-0 за Аржентина. Алби Селесте повежда. Лисандро Мартинес успява да вкара, след като първо Меси изпрати топката към близката града, а там имаше футболист от Аржентина, който я отклони към далечната. Докосна топката Александър Домингес, но го направи, след като тя премина с целия си обем гол линията. Макалистър с фамозно отиграване. Алексис Макалистър, който въпреки по-нисичкия си ръст успя. Имат преварата преди 3 години. В последния финал Аржентина победи Бразилия с 1-0 с гол на Анхел Ди Мария. Сега възможност! Еквадор изравнява! В добавеното време Ебола изпрати топката към наказателното поле и тя се паркира. За него е малко. Сега изключително важен момент. Меси. Греда! Паненка от Меси, която среща горната греда. Лионел Меси изпуска Дуспа. От този кадър в всеки един с целия си обем гол линията. Сега случаят беше различен. Първа добра възможност за Еквадор да вземе огромно предимство. Анхел Мена. Срещу него е Дибо Мартинес. Мена стреля! Дибо Мартинес е тук! Невероятна намеса на Дибо Мартинес! За Аржентина тази вечер. Хулиан Алварес! Страхотно изпълнение. Вътре, разписайки се във вратата на Ямайка. Минда срещу Дибо Мартинес! Мартинес закова и тази топка! Алексис Макалистър срещу Александър Домингес. Домингес може ли той да направи нещо? Не, защото Макалистър е максимално прецизен. Срещу в случая Ебола няма да има. Ебола се представя чудесно. Страхотно изпълнение на Ебола, който задържа все пак надеждите на Еквадор. Плановете на Феликс Санчес. Гонсало Монтиел, споменахме за това, че той вкара в последната Дуспа. Донесла титлата на Аржентина срещу Франция. Сега отново се разписва. Гонсало Монтиел, кралят на Дуспите. Днес не играят. И това наложи по-различни изпълнители. Жорди Кайседо. Жорди Кайседо срещу Емилиано Мартинес. Кайседо. Изстрел и гол. То тя ще насочи световните шампиони към полуфиналите. Отаменди. Отаменди! Аржентина продължава напред. Алби Селесте се измъчиха срещу Еквадор. Лионел Меси пропусна Дуспа, но въпреки това всичко е наред. Защото Меси не е сам. Има съотборници. Има Дибо Мартинес.